Това е чисто синдикален протест. И ако има някаква политика зад него, тя е една. Протестираме срещу ниските възнаграждения в системата. Ще се разбере, преговаряйки, или ще продължим да протестираме. До дупка! МВР, заедно с други колеги от сектора, сме тука заедно единни с три ясни искания. Увеличение на заплатите тази година. Спешен ремонт на действащия закон в негова малка част и старт на работата по проект за нов закон за Министерство на вътрешните работи. За това ще се борим до край! Спасителите, вие, които всеки ден сте на терен, защо го правите? Защото имате сърца, защото искате тази държава да има полиция, а защото има ли полиция, значи ще има и държава. По повод празника ви пожелаваме всичко добро, да сте здрави, да сте силни и да продължавате, защото няма ли вас, няма да има и България. Бих искал да насоча вниманието ви към колегите пожарникари вляво от мен. Както виждате, техните униформи с различен външен вид и цвят те носят, а за някой ще е по-правилно да каже, че доизносват униформите на своите канадски и шведски колеги. Много неща се изправят за униформите на колеги, искам да ви попитам, нормално ли освен мизерните заплати да работите в мизерни и първобитни условия на труд? Колеги, всички ние осигуряваме сами консумативи и лични предпазни средства, за да си свършим работата. Успяваме да оборудваме работните си места, защото има частни фирми и банкови институции, които ни даряват устарялото си офисно обзавеждане. Министърът каза, че иска аргументи. Тук на площада сме се събрали хиляди аргументи. Време е всички политици да разберат, че заплатата от 660 лева е подигравка. Време е всички, които вземат решение, да разберат, че подигравка със служителите трябва да спре. По пътищата на страната, и това съвсем скоро ще го видите по медиите, вече се движат товарни автомобили с табела на предното стъкло. Аз подкрепям протеста на служителите в МВР. Ние искаме достойно заплащане на нашия труд, достойно обезпечаване на работата ни, за да можем да служим на народа и родината. Благодаря ви, че всички сте тук. Заедно можем повече.